Трудните времена се правят силен. Вярата в Бога през трудните времена се правят силен. Амин? Това е голяма разлика, нали? Аз съм минавал през трудни времена и не съм слагал вярата си в Бога и съм станал по-голяма бъркоти, отколкото съм бил преди да влеза в изпитание. Но когато ти се държиш за Бога, тогава си обучаваш. И тогава е полезно. Затова Павел казва да вярваш живия Бог, който е спасител на всички човеци, а най-вече на вярващите. Амин. Той ни освобождава, когато вярваме. И последното е истина. Когато не упражняваме вярата си, ти си сам. Но ние не сме от тия, които не слагаме вярата си в Бога. 11 стих. Това заръчва и учи. Това е военен език. Виждате, Тимотей беше войник и той трябваше да заповяда на другите. Думата заповяда, заръче е парангел. You know, ангело, right? Знаете, ангело. Para means... Para значи okay, or one to another. Един до друг. And ангело, ангело, like you ангело, парангело, to say something, right? Да кажеш нещо, нали? Да дадеш някакво послание. Така че съвременната интерпретация би била да предадеш тия неща. Да кажеш тия неща на други хора. Или с военен език да дадеш точни разпореждания. Амин. Ние трябва да дадем строги разпореждания на християните, как трябва да реагират в изпитания. Амин. Какво казват генералите? Когато всички са уморени и не можете да продължите, прибери стомаха, гърдите напред. Амин. And that's what we have to tell our people. Точно това трябва да казваме на нашите хора. Oh, I just can't take it anymore. Не мога повече. Oh, I just can't hold on anymore. Не мога вече да се държа. Повдигни брадата. Stomach in, chest out. Прибери стомаха, гърдите напред. Keep march. И тръгвай, продължавай. That's what Paul is telling Timothy. Това е което Павел казва на Тимотей. Няма време за оплакваници. There's only time to keep marching. Има време само да продължаваш да маршируваш и да се обучаваш. И Павел казва, предай тия неща на другите. И много интересно, че думата на гръцки е заповядай тия неща непрекъснато и ги учи. Непрекъснато. Което значи непрестанно, непрестанно. Отново и отново. Казвай им пак. Кажи им ги отново. Кажи им ги отново. Кажи им ги отново. Отново ги учи. Пак ги учи. Пак ги учи. Знаете ли какво става? Най-сетне разбират за какво става въпрос. И точно това трябва да правим. Веднъж стане ли част от нашия живот, ние ще го направим част от живота и на другите. They can never hear enough. Те никога не могат да слушат твърде много. Чували са някои хора да казват така? Чували сме тая проповед. Ако това е вашето отношение, трябва да я чуете пак. Представете ли си? Отиваш къща на някой и те ви сервират кефе или кебабчи. Каза, веднъж вече съм го ял това. Знаете ли какво правят? Аз ще го пребера и ще кажа, тогава нищо няма да ядеш. Ако имаш такова се в моята къща, отиваш си гладен. Амин. We gotta be careful. Трябва да бъдем внимателни. You have never heard the same message enough. Никога не можеш да чуеш едно и също послание достатъчно. I heard Hagen preach on faith 5,050
Хубаво съм Кевин Хейген да проповядва за вяра. 5050. Ако дойде в България, пак ще сида и ще слушам за 16 000 път, ако трябва. Аз съм минал през тази фаза. Чул съм ги тия. И се покая. I learned something. Научих нещо. I can never hear it enough. Никога не мога да го чуя достатъчно. My coach, when I was a swimmer, моят треньор, като бях пловец, he would tell me every day. Той ми каза всеки ден. Go faster. По-бързо. And I heard him say that a million times. Я чувам пак милион пъти. And every time he said, go faster. Всеки път ми кажеш по-бързо. I went faster. Аз вървя по-бързо. I went. And it's the same when we preach. По същия начин като проповядваме. Sometimes I feel like that. Понякога така ми се чувствам. I think I'll preach the same sermon. Мисля, че същото просто трябва да проповядвам. Последните 15 седмици. Следващите 15 седмици. Can you imagine what happened? Представете ли си какво ще се случи? People would say, oh. Хората ще кажат. This is so boring. Ох, толкова скучно. Чуваме го всяка седмица. But you need to hear it again. Но трябва да го чуеш пак. Amen. Your people can never hear. Твоите хора не могат да го чуят достатъчно. Защото изпитанията са редовни. И насърчението трябва да бъде редовно. Amen. You know, when you're training in sport, когато се обучаваш в спорта, то боли. You need someone to say, keep going. Имаш нужда от някой да каже, продължавай напред. Когато животът боли, tell your people, кажи на хората си, keep going. Продължавай напред. Don't stop. Не спирай. Амен. Виждате? Павел учи Тимотей как да бъде проповедник. Get it going in your life. Задвижи го в своя живот. Get it going и после го задейства и живота на другите. Now, Paul continues. Павел продължава. He says, let no man despise your youth. И казва, никой да не презира твоята младост. Well, they really love us. Те наистина ни обичат. Timothy was in his 30s. Тимотей беше около 30-те. That was young. Това беше млад. I wouldn't have a chance. Аз не бих имал шанс в Ефес. They don't like не обичат на 30-те някой. Paul said, Павел казва, you guys really have trouble, huh? Вие пък наистина сте в беда. Тия баби ще ви бутат набързо. The average student here is 20. Средният студент тук около 20 години. All right. That's okay. Timothy began training when he was in his early teens. Няма нищо. Тимотей започна да се обучава още като беше юноша при Павел. Амин. Библейското обучение е още за 13-14 годишни деца. Аз така поне мисля. Продължаваме. Никой да не презира твоята младост. Няма значение твоята възраст. А твоята зрялост в Господа. Амин. And Paul says, but you be an example of believers in word, conversation, charity, spirit, faith, and purity. Павел казва, но бъди на вярващите пример в слово, в поведение, в любов, в вяра, в чистота. You see that? Виждате ли? It's not your physical age. Няма значение твоята физическа възраст. And it's not how many years of Bible training. Нито пък колко години библейско обучение. But rather, но по-скоро, what matters, това, което има значение, are these words that Paul mentioned. Са тия думи, които Павел споменава. All right, let's look at these. Нека да ги видим. Word, character, слово, поведение, spirit, sexual purity. Любов, вяра и сексуална чистота. These six things. Тия шест неща, за което е важно. If you want to be a preacher. Ако искаш да бъдеш проповедник. You notice how Paul? Забелязате ли как Павел? So much dwelling on the doctrine. Толкова не се занимава с доктрината, колкото живота зад учителя. Забелязвате ли го? Виждате ли, ако ние имаме богоподобен живот, ще имаме такива доктрини. Еретиците имат проблеми в характера си. Цялата история ще ги откриете. Amen. If you want to be a preacher, ако искаш да бъдеш проповедник, then we need to look at these six areas. Трябва да разгледаме тия шест области. Let's go through them. Нека да минем през тях. And see what is called Bible. И да видим какво е библейското училище на Павел. All right, number one. На първо място. In word. В слово. Slovo here is logos.
Слово тук е Логос. Твоето говорене. We have to watch over our speech. Ние трябва да внимаваме какво говорим. Now that doesn't mean just what you're teaching. Това не означава само това, което получаваш. But just your whole life. Но целият ти живот. What comes out of your mouth when you hit your thumb with a hammer? Това, което излиза от устата ти, когато си удариш пръста с чук. You'll find out what's in your heart real quick. Много бързо ще откриеш какво има в сърцето си. I know what came out of my mouth years ago. Аз знам какво е излиза от устата ми преди години. Mm-hmm. Lot of things. Много работи. Thank God I repent. Слава на Бога, че се покая. Sunday when I hit my foot. Неделя като се ударих крака. One word came out of my mouth. Една дума излезе от устата. Mm-hmm. Jesus. Исусе. I'm glad he changed me. Радвам се, че той ме промени. But there was a time where that didn't come out of my mouth. Но имаше време, когато не излизаше това от устата ми. You'll see if you're qualified to teach. Ще видиш дали си квалифициран да получаваш. Alright. I'm just laying it straight today. Просто ви го казвам директно днес. This is what we call in English. I don't know what we call it. Man-to-man talk. What do you call that? You know, мъжки разговор. Това го наричаме мъжки разговор. Или очи към очи, нещо така. Очи в очи, на четири очи. Окей, на четири очи. Alright, number two. Второ. It says. Тук се казва. In conversation or in. Поведение. Поведение. What is your behavior? Какво е твоето поведение? Your character. Твоя характер. You see, Paul says this. Павел казва това. That we are to be an example. Че ние трябва да бъдем пример. Is that what the Bulgarian word? Да, пример. The word in Greek. Думата на гръцки пример. Is tupos. Е тупос. Okay. Tupos. Okay. Which means a pattern. Което значи образец. A standard. Стандарт. Is your behavior. Твоето поведение, характерът. Worth copying. Струва ли си да го да те подражават? Or when you're teaching the people, do you have to. Или когато учиш хората, трябва ли да скриеш някоя работа? You know what I'm talking about? Разбирате ли за какво говоря? Let me ask you a question. Искам да задам един въпрос. What would happen if there were 1,000 people running around Sofia just like you? Ако има 1,000 души в София, точно като тебе, това ще благослови ли града или ще го прокълне? Това ще ти каже дали си тупос. Пример в характер, поведение. Някой път си мисля, Боже мой, ако подражавам всичко, какво правя, проблем в София. Амин. Амин. We're never all going to be perfect. Никога няма всички да бъдем съвършени. When will we all be perfect? Кога ще бъдем съвършени? Прекрасно. Амен. All right. When we're changed. Когато сме променени. Грабване. But before that. Но преди това. We should at least be an example. Трябва поне да бъдем пример. Амен. Амин. Of Bible conduct. На библейско поведение. Okay. Okay. Your whole life. Това е целият ви живот. At your work. На работа, at your family, семейството, people are watching. Хората наблюдават. Okay. Next word. Следваща дума. In faith. Във вяра. Любов преди това. Okay. In love. Любов. All right. Are we walking in love? Ходим ли ние в любов? Do people see the love of God? Хората виждат ли Божията любов в нас? Usually. Ние често пъти, обикновено. Okay. In spirit. Does it say that? Okay, in faith. Във вяра. Right. In some translations it adds in spirit. В някои преводи е добавено в дух. Okay. In faith. Във вяра. Are you using your faith? Използваш ли вярата си? Do people see you as an example? Хората виждат ли те като пример на вяра? And then. И после. In purity. В чистота. And here that means sexual purity. Това означава сексуална чистота. Mind, ако хората могат да ти прочитат мислите, what would they name the movie? Как ще нарекат филма? Amen. That woke you up. Това ли се събуди? That's what Paul's talking about. За това говори Павел. Inner sexual purity. Вътрешна сексуална чистота. Amen. Very important. Много е важно. People can see. Хората виждат. Interesting how people respond when they look at Christians. Интересно как хората реагират като погледнат християните. If we are pure, ако ние сме чисти, there is a
I don't know what word to use. Не знам каква дума да употребя, но на английски казвам. There is a glow about Christians. Има сияние около излъчване от християните. You know what I mean? Разбирате? When Christians are walking in mental sexual purity, в умствена сексуална чистота, ти го виждаш. You see love, enjoy. Защото виждаш радост, любов, мир и тия неща. Radiate. There is nothing wrong. Няма нищо лошо в здравите тела. You don't have to look like Arnold Schwarzenegger to be healthy. Не трябва да изглеждаш на Арнолд, да изглеждаш здрав. It is good to keep up your health. Но е добре да си поддържаш здравето. Но е за малко полезно. You know what that means, little profit? Знаете ли какво значи малко полезно? Stop exercising. Спри да тренираш. And you'll see how fast you lose your shape. И ще видиш колко бързо ще изгубиш форма. Amen. All right. But no. Godliness is profitable unto all things, having promise of this life that now is and that which is to come. Благочестие за всичко полезно, понеже има обещанието и за сегашния и за бъдещия живот. Okay. You see, bodily exercise is okay for our short-lived body. Е добре за нашето кратковременно тяло. Amen. But spiritual Но духовното обучение and deep devotion to God и дълбокото посвещение на Бога and deep devotion to developing ourselves дълбокото отдаване на духовното ти развитие is profitable for all our lives е полезно за целия ни живот and it continues into the next и продължава и в следващия живот. Алелуя! You see that? Виждате ли? Right? Това е което Павел казва точно. Има обещание за този живот и за следващия. Какво прекрасно обещание. Ако вие се обучавате духовно, like както тия гръцки борци се обучаваха физически, you will have ще имате полза в този живот и в идния. Това е едно прекрасно обещание. Амен. Hallelujah. Let's keep going. Продължаваме. Verse 9. It says, this is a faithful saying and worthy of all acceptance. Това слово е верно и заслужава приемане. Right. You know what Paul's saying here? Знаете ли какво казва Павел? This is not just good for you, Timothy. Това не е просто добро за тебе, Тимотей. All Christians. Всички християни трябва да живеят живота си по такъв начин. Не само за проповедника, но за всеки християнин. Отдай себе си да се развиваш духовно. Отдай се да развиеш едно интимно отношение с Исус Христос. Амин. Всеки ден да се бориш, да се стремиш да го опознаеш във всяка област на твоя живот. Това произвежда добър проповедник, но също и добър християнин. Амин. Hallelujah. Verse 10. Десети стих. For therefore we both labor and suffer reproach. All right? You're scaring Timothy again. Понеже за това се трудим и се подвизаваме. He's using those words again that we don't like. Пак оплашиха Тимотей, той използва тия думи, които ние не искаме да слушаме. Here in the Greek the word на гръцки думата трудим се. Where it says in verse 10, therefore we labor. Понеже за това се трудим. The Greek word is kopiao. Гръцката дума е копиао. And the word kopiao. И думата тази. Gives the picture of like a sweating farmer who is working unto exaltation. Рисува една картина на един фермер, който се поти и се труди много до изтощение. Working to the point of exhaustion. Работи до изтощение. And then it says. И после се казва. And suffer reproach. И се подвизаваме. The Greek word there гръцката дума is агонито. That's your favorite word. Това е любимата ви дума, нали? What does агонито? Какво значи агонито? Агонито is a sports word. Тя е спортна дума. Агонито means to compete as an athlete. Означава да състезаваш като атлет. And what does агонито sound like? И на като какво ви звучи? Right. You know Paul's saying here? Знаете ли какво казва Павел тук? Тимотей, you've got to train in godliness. Ти трябва да се обучаваш в благочестието. Commitment to develop.
да се посветиш на развитие. Но има ситуации в нашия живот, които са копиао и агонизо. Има ситуации в нашия живот, в които ние работиме до изтощение. Има моменти в живота ни, които ние сме като атлет и състезава с всичката си сила, и то е агонизиране. Но в тия времена ти ще станеш годен. Тия времена ние ще се развиваме. Разбирате, виждате ли го? You see, we would rather. Виждате, ние бихме предпочели go to a seminar. Да отидем на един семинар. You know, couple hours a week. Няколко часа седмично. And learn how to heal the sick. И да се учим как да изцеляваме болните. Learn how to preach the gospel. Да се учим как да проповядаме Евангелието. You know, sit in a nice air-conditioned room. Да седим в хубава стая с климатик. Да си заводим някоя друга записка. Doesn't work that way. Но не става по този начин. What do you do? Какво трябва да правим? After you hear how to do it, след като чуеш как да го направиш, you gotta go out and do it. Излизаш и го правиш. Amen. Виждате, живота е пълен of situations, с ситуации, which is tough, които са тежки. But it is in these tough times, но точно в тия тежки времена, that is, you react, ако ти реагираш God's way, по Божия начин, you develop. Ще се развиеш. Amen. Амин. You see, we have to have ние трябва да имаме Greek wrestler mentality, менталитета на гръцкия борец, which is, което е every difficult situation, всяка трудна ситуация is an opportunity for me, е една възможност за мене to train, да се обучавам in godliness, в благочестие. You see that? Виждате ли? Anytime, всеки път you run into a difficult situation, когато се сблъскате с някоя трудна ситуация, you say, okay, казвате, добре, I'm in training. Аз се обучавам. They're not in the church now. Съборът ви в църквата? I'm in training. Аз се обучавам. Amen. Every difficult situation. Всяка трудна ситуация. I'm in training. Аз се обучавам. And God, и Бог, will begin to develop your character, ще започне да развива вашия характер. And he will manifest, и той ще изяви his character, своя характер, his power, своята сила, as you, когато вие и аз react the right way, реагираме по правилния начин във всяка трудна ситуация. Амин. Искам да ви попитам. If a farmer is out in the hot sun hoeing, ако един фермер е вънка на горещо слънце и жене, and he begins sweating, и започне да се изпотява, той спира ли? И казва, леле, вода излиза от кожата ми. It's natural for a farmer to work hard and sweat. Естествено е за един земеделец да работи усърдно и да се изпотява. Same with an athlete. Също и с атлета. You know, he's working hard. Той работи усърдно. Gets tired. Уморял се. Does he stop and say, well, но спира ли да каже, е, I'm tired. Аз се уморих. I better take a break, you know, Coca-Cola break. По-добре е малко между часа и за Coca-Cola. He doesn't do that. Не го прави. And it's the same with us. По същия начин е и с нас. When we are in difficult, когато ние сме в трудни ситуации в живота, кажете, алелуя. Аз се обучавам. Вижте, такова беше положението с Тимотей. Тимотей беше в една църква. Църквата експлодираше. Павел учеше Тимотей как да управлява една църква, как да посочва диакони и презвитери, как тия старите баби да ги държиш далече от себе си. Разбирате ли? Как да се грижи за вдовиците? Тимотей си скуби косата. Четете тази книга и гледайте всичките проблеми, с които Павел се сблъсква. Много проблеми. Там, дето пише, не полагай прибързано ръце на презвитери. Знаете ли за какво говори? Презвитери в грях. Тимотей имаше проблеми. And Paul's telling Timothy, don't put them back into their place until things are worked out. Не ги връщай на мястото им, докато не се оправи проблема. The church was filled with problems. Църквата беше се напълнила с проблеми. Any church, всяка църква, that is exploding, която експлодира, is full of problems. Е пълна с проблеми. You know Paul's telling Timothy, знаете ли какво казва Павел на Тимотей? Тимотей, those widows, тия вдовици, training,
обучение. Тимотей, those elders who are sinning, тия презвитери, които грешат, training, обучение. Тимотей, those ladies going around with all their stupid stories, тия жени, които обикалят със своите тъпи басни, training, обучение. And you know what was coming? И знаете ли какво идваше? Paul knew what was coming. Павел знаеше какво се задава. Timothy didn't. Тимотей не знаеше. Paul is writing to Timothy. Павел пише на Тимотей. To a young man. На един млад човек. Who is trying to take care of a church. Който се опитва да се грижи за една църква, която експлодира. And Timothy is working himself to the point of exhaustion. Тимотей работи до изтощение. He's ready to drop. Той е готов вече да се скапе. He doesn't have people helping. Няма хора, които да му помагат. That's why Paul saying, this is Paul, this is an elder. Това е презвитер, това е презвитер. Трябва да намериш и такива хора. And you know what happens in 2 Timothy? Знаете ли какво става в 2 Тимотей? The elders start running away. Презвитерите започват да бягат. Because they're killing people. Защото има, защото ги избиват в Римската империя. And what Paul is doing to Timothy, и това, което Павел прави на Тимотей, Timothy, е казва Тимотей, тия проблеми, които имаш сега, това е обучение за бъдещето. И какво се случва в бъдещето? Най-жестокото гонение в света. Тимотей беше ли готов? Yes. Да. Why? Защо? Обучаваше. Амен. The only thing единственото нещо, that will get us through future trials, което ще ни прекара през бъдещите изпитания, in the present trials, е нашето отношение към сегашните изпитания. I kick, I scream, аз ритам, викам, when I go through problems, когато минавам през проблеми, but finally God wins, но най-сетне Бог побеждава и аз казвам, хубаво Господи, I'll train, аз ще се обучавам и ще бъда готов за следващите изпитания. Амен. And that's what was happening with Timothy. Точно това се случваше с Тимотей. Църковните му проблеми го обучиха да мине през най-жестокото гонение, where they were burning Christians, където изгаряха християните, съдираха им кожата, но Тимотей можеше да стои, защото се беше обучавал, защото беше се отдал на развитие. Any trial, което да е изпитание, който да е проблем, без значение колко е труден в живота си, ти ако искаш да бъдеш добър проповедник, тогава гледай към това изпитание, към този проблем, като обучение. Алелуя! И ще пречупиш някои световни рекорди. Всеки месец по това време ние сме в обучение. Нарича се няма пари. И аз се радвам, алелуя. Благодаря ти, Господи, че ние сме червено. Ние почти вече комунисти ставаме толкова червено. Но казвам, благодаря ти, Господи, че ти си моето снабдяване. И трябва да плащаме заплати скоро. Но парите са на път. Амин. Виждате. Това е обучение. И това ще ни подготви за бъдещите изпитания. Алелуя. Every trial, всяко изпитание, is an opportunity, е възможност to train in God, да се обучаваш в благочестие. And that makes you a и това те прави добър проповедник, because it perfects your character, защото усъвършенства твоя характер. It allows you to apply the God in your life, да прилагаш Бог в твоя живот. Apply the word of God in your life. Божието слово в живота си. And then when you preach, и когато проповядваш, you're preaching the living word, проповядваш живото слово, the word in you, словото в теб, that works, което действа. Алелуя! Не ли вълнуващо? That's why I thank God. Ето защо благодаря на Бога. За ада, през който жена ми и аз минахме в миналото. I would not want to go through it again. Аз не бих искал да мина отново. I hope I learned my lesson. Надявам се да съм се научил урока. Но се радвам, че минах оттам. Because it forced me, защото това ме накара да се обучавам и да се развивам. And I'm very thankful. И аз съм много благодарен, че бях принуден да използвам вярата си. Знаете ли как една птичка кара своите малки птиченца да летят? Издръжва ги от гнездото. Или махаш криле, или падаш долу. Amen. So when God kind of takes you out of the nest, когато Бог се изкара от гнездото, започни да махаш крила. Може да се изпотяваш, ти продължавай да махаш. What good is you have wings? Това, което е добре, е, че имаш крила. Използвай ги. Амен. Алелуя. Don't get nervous. Не се притеснявай. Birds are ready to fly.
всичките са създадени да летят. Вярващи са създадени да вярват. Алелуя! Това е естествено да вярваш. Амин! That'll make you a good preacher. Това ще направи добър проповедник. That's what Paul's telling Timothy here. Това е което Павел казва на Тимотей тук. Keep putting your faith in God. Продължавай да слагаш вярата си в Бога. Вижте какво се казва. For therefore we both labor and suffer reproach because we trust in the living God. Понеже за това се трудим и се подвизаваме, защото се надяваме на живия Бог. You see, we become fit spiritually. Ние ставаме годни духовно. Only единствено, when we have our faith. Bible lesson. Или библейски урок. But they themselves, но те самите, are not giving themselves Bible lessons and sermons. Не преподават на себе си библейски уроци, проповеди и увещания. Okay. Very important. Look at this. Много важно. Вижте това. Read it again. Казва се, прочетете пак. Give attendance. Внимавай. To reading. На прочитането. Okay, that's for yourself. Това е за самия себе си. Трябва да четеш словото. На увещаването. Какво е увещаване? Това е да насърчаваш другите около тебе. And doctrine, и учението. Our public ministry. Нашето публично служение. Our public ministry. Нашето публично служение. Is an overflow. Е, висича естествено. Отлик, не? Прилив. Прилив, окей. Прилива. Our personal growth. От нашият личен растеж. You understand that? Your success as a minister, като служител, as a preacher, като проповедник, is only measured by how much you се измерва само според това колко ти растеш в словото лично. Ето какво трябва да разберем. Първите стъпки, като се учим как да проповядваме, личния растеж. Your personal time with God. Личното ти време с Бога. Your personal reading of the word. Личното ти четене на Словото. Will overflow. Това ще прелива. Into a public ministry. В общественото ти служение. Is that clear? Ясно ли? You see? Виждате, често пъти ние имаме такъв начин на мислене, който е светски. Go to a Bible school or a college. Отиваш в едно библейско училище или колеж, учиш. After you study, след като учиш, проповядвай. Prepare sermons, teach. Приготвиш една проповед, teach. Приготвиш един урок, получаваш. Това е напълно грешно. Библейско училище, библейски колеж, те са за да произвеждат християни, да получават словото, което ще причинява характер. Personal growth. Или личен растеж. And that personal growth. И този личен растеж will then overflow. Тогава ще прилее into a public ministry. В обществено служение. Amen. You see, as you apply the word, когато прилагате Божието слово във всяка област на живота, especially difficult, особено по време на трудните времена, that is your future sermon. Това е бъдещата ви проповед. You see, the things that I've, виждате, нещата, които съм ги учил в библейското училище. Да, аз съм ги учил в библейското училище. Учил съм ги в семинари. Учил съм всяка неделя, като се дадам тълка. Слушал съм като... Научил съм като съм слушал касети, видео, стотици книги съм чел. But if that were all, но ако това беше всичко, that would be terrible. Щеше да е ужасно. Everything that I taught, всичко, което съм ви казал, аз съм размишлявал върху него години. And my sermons today, и моите проповеди днес, were my personal meditations, са моите лични размишления years ago. Преди години. Every Saturday, всяка събота. What I teach on Saturday, това, което преподавам в събота, е нещо, за което съм размишлявал поне няколко месеца. Вижте, аз обичам да гледам към християнина като една кафеварка. You know what happens before the coffee? Какво се случва преди кафето да излезе? Yes, то започва да напира. Amen.
Right now, точно сега, 1 Thessalonians, Първо Солунци, is percolating in me. Започва да се върти. You won't hear it for months. Няма да го чуете месеци наред. It's not ready. Защото още не е готово. It will be. Но ще стане. You understand? Разбирате ли? My public ministry, моето обществено служение, is an overflow of един прилив на личния ми живот. Много важно. Talk to any minister, говорете с който искате служител и ще откриете същото нещо. I love talking to different ministers. Аз обичам да говоря с различните служители за това върху какво те размишляват. And I say, Lord, и казвам, Господи, there's gonna be a book in about a 6 months. Ще има книга след около 6 месеца година върху този предмет. It's interesting to watch my pastor. Интересно е да наблюдавам моя пастор. When he teaches, когато той получава, and he throws in a few things that he's meditating on. И нахвърля някои неща, върху които той размишлява. I start to say, uh-huh. И започвам да си мисля, I know what he's going to preach on next. И знам другата година какво ще проповядва. Because that's what he's meditating on. Защото точно за това размишлява сега. Amen. And there's power in it. И то е силно. It's very powerful. Много силно. It's a part of you. То е част от вас. You don't, you know, you just, it just flows out of you. То просто излиза от вас. But when it, you study something today, когато изучаваш нещо днес, to preach tonight, за да го проповядваш тая вечер, you know, it's like reading the newspaper to someone. Те е ночи да четеш на някой вестник. You know, well, God said, Бог каза, you know what I mean? That is not an overflow. Това не е прилив. Think about it. Помислете за това. You will not be a successful minister. Няма да бъдеш успешен служител. Докато нямаш private time with the Lord. Успешно лично време с Господа. You think that's why I pray so many hours a day? Точно за това се моля по толкова часове на ден. Because as I pray, защото като се моля, размишлявам върху стихове. And then things start coming out. И нещата започват да излизат. Проповеди, поучения. Цели, you say entire courses, цели курсове, are planned, те се планират, based on, основано private time with God, на личното ми време с Бога. Hallelujah. You see, before I began teaching Ephesians, преди започнах да преподавам Ефесяните, I read the book of Ephesians, и аз четях книгата Ефесяните, отново, and I meditated on it, и размишлявах върху нея, молих се за нея, мислих за нея, прилагах в живота ми, и после, let's go. Айде. Амен. Много важно. Very important. Много важно. Now that's scary, isn't it? Това е страшничко, нали? Що ви си мислите? What do I do? Не, аз какво да правя? Good question. Добър въпрос. Start spending time in the Word with God. Започни да прекарваш време с Бога и Словото. You'll be ready. И ще бъдеш готов. Amen. It's a very humbling thought. Това е много смиряваща мисъл. The first time I heard that, за първи път като го чух, like a slap in the face. Беше като плесник през лицето. I heard a man named Bob Munford. Чух един човек на име Bob Munford. Mumford. He said, той каза, every sermon I teach, всяка проповед, която ви уча, размишлявам 6 месеца върху нея. И аз казвам, аз размишлявам 6 минути. You know what I mean? Разбирате ли? И аз казвам, 6 месеца? Как так може? А той всеки ден годината получава. Той сигурно не прекъснато чете Библията и размишлява върху нея. He's a very, very good preacher. Но много добър проповедник. Very successful. Много успешен. Amen. Do you ever wonder why? Някога чуди ли се защо? Certain men are known around the world. Някои хора са известни по целия свят. Find out how long they've been Christian. Вижте колко време са били християни. Derek Prince has been a Christian. I don't know how many years. 50 some years. Derek Prince, колко години е християнин? 50 и няколко. I mean, Kenneth Hagin's been a Christian longer than I've been on the earth. Кенет Хегин е бил християнин по-дълго, отколкото аз съм бил на земята. Amen. They've had time to meditate. Те са имали време да размишляват и да се молят. And that's why their sermons, точно за това и проповедите им, just come right out. Излизат просто така. Because their public ministry, защото тяхното обществено служение е прилив от личния им живот. Amen. If we can learn that lesson, ако научим този урок, we will be powerful preachers. Ще бъдем мощни проповедници. I mean, I'm not saying you have to preach all experience and testimony. Аз не ви казвам, че трябва да проповядвате само опитности и свидетелства. But has
testimony. Но имайте свидетелство и проповядвайте Словото. Нека да действа в живота ви и после го проповядвайте, а не по от другия начин. Всички се мислят, сега ще намерят някоя професия за година дрежа. Нали така ви се иска малко? За известно време да седнете. Седнете и започнете да прилагате Божието Слово в живота ви. Ако това чувствате, точно сега това е добро отношение. Това не означава, че непременно ще седнете. Но това е добро отношение. Амен. Да разберете. Hey, аз трябва да вложа това в практика. Вие сте в добро начало. Точно това казва Павел тук. Нека личният ти живот да прилива в обществено си служение. Павел казва 14. Не пренебрегвай дарбата, която имаш, която ти се даде съгласно с пророчеството чрез ръкополагането от презвитерите. Ние не знаем за какъв дар точно говори Бог, но това, което Павел казваше тук, да, ти трябва да влезеш в Словото, но разчитай на този дар, който Бог ти е дал. Никога не пренебрегвай свръхестествените дарби, които Бог ви е дал. То не е просто Божието Слово, а Словото и силата на Святия Дух. Трябва и двете. And then Paul goes on to verse 15. И продължава в 15 стих Павел. Ето го ключа. Тук пише, прилежавай. What's it say? Прилежавай. Бъди work hard. Гръцката дума is meletao. Е meletao. Which means което значи? Think about. Мисли, размишлявай. Think about. Мисли за това. Alright, that is the key. Това е ключа. Thinking about these things. Размишление върху тия неща. And then he says in verse 15, и после holy unto them. На това си предавай. You see that? Виждате ли? Meditate upon the word. Размишлявай Божието Слово. These things do not develop by accident. Тия неща не се развиват случайно. You don't become a good preacher. Ти няма да станеш добър проповедник. Случайно. Иска се усърдна работа. Изучаване на Словото. Размишляване върху Словото. Молитва върху Словото. Има време, когато се моля и не разбирам. Знам, но не го разбирам. И няма за мен смисъл. Не е реалност. И аз се моля. И изведнъж светлината страква. Имам го и проповядвам. Просто излиза директно. Много е важно. Размишлявайте върху Божието Слово и се предавайте 100% на Него. Просто бъдете погълнати от това. До ушите. До тук се потопи. Това е ключа на успешния служител. Успешния проповедник. Вземи решение. Божието Слово може да отивате колкото дълбоко си искате. Аз говоря практически. Може да учите колкото може да става Бог. Зависи това колко време искате да учите, да размишлявате и да се молите. Има някои неща. Като тази проповед, която днес ви проповядвам, ние отиваме наистина дълбоко. Не написах, но аз прекарах години да размишлявам върху тия неща, да мисля за тях. Разбирате ли за какво говоря? Копал съм дълбоко. Дълбоко. В гръцки, в история, във всичко. Иска се работа.
you will find as much gold. И ще намерите толкова злато, as you're willing to dig. Колкото желаете да копаете. You dig deep. Ако копаете дълбоко, много злато. Dig shallow. Ако копаете плитко, few pieces here and there. Няколко парченца тук и там. You've gotta commit yourself. Трябва да се отдадете. If you're gonna be a good preacher. Ако искате да бъдете добър проповедник. Amen. Амин. But it's not preparing a sermon. Но това не е да приготвиш една проповед, а да отдадеш себе си на лично развитие и растеж. Алелуя. Амен. Okay. Then it says this. Това се казва. That your property might appear to all, verse 15. За да стане явен на всички твоя напредък, 15. That means others will see your growth. Това означава, другите ще видят твоя растеж. Амен. Виждате ли това? Когато прекарвате време, като давате себе си на Словото, хората няма да чуят просто една добра проповед, а ще видят, че живота ви се променя. Амен. That's beautiful. Това е прекрасно. That's important. Важно е. To see the да видите, да видиш човека как през годините е пораснал и озрял. Знаете ли, когато се върна в къщи, в местната ми църква, аз съм шокиран. Като видя растежа и зрелостта на моя пастир. Миналото лято се върнах в къщи. И аз казах, това нашия пастир ли? Той беше променен. Божието Слово го променяше. Това промени мен. Не неговата проповед, а неговия живот. Имаше помазание в църквата, което никога преди не съм чул. Нямаше го преди. Той проповядваше по нова мъдрост. Разбирате ли, защото имаше повече мъдрост в живота си. И аз казах, това е наистина прекрасно. Това ме оплаши. Какво се случва с този човек? Нищо не беше случило. Не бях го виждал от дълго време. Но той растеше в Господа. И беше явно. В общественото му служение. Нали е прекрасно? Това е, което ние трябва да целим. Като се върна вкъщи всяка година, винаги трепере. Защото казвам, Господи, те ще видят промяна. Независимо дали е за по-добро или по-лошо. Защото като се върна в Америка, първото нещо, което казвате, ела и проповядвай. И ти слушат проповедта, но гледат и живота ти. Всяка година отиваме в една китайска църква в Америка. И аз проповядвам. Има един човек винаги. Винаги ме гледа. И идва при мен. И казва, знаеш какво? Аз казвам какво? Ти си се променил. Как? Повече мъдрост. Благодаря на Бога. Той казва, преди нямаше мъдрост. Сега малко мъдрост. Всяка година той гледа. После идва при мен. Не го интересува какво казвам. Той се интересува в едно нещо. Моя живот. Не ли интересно? Това е страшно, защото той е като моят термометър. But he lets you know. Но той ти казва. They see a difference. Те виждат разлика. Не знам какво ще видят тази година. Всяка година трябва да минавам по такива. Но ако съм прекарал време, другите ще видят промяна. И те ще бъдат насърчени и те да се променят. Алелуя. Let's continue. Продължаваме. Last verse. Последния стих. It says, take heed unto yourself. Внимавай на себе си. Okay, that means pay close attention. Това означава много внимавай. Close attention. Отдавай силно внимание. Okay. Unto yourself. На себе си. And your doctrine. И на поучението. What is Paul interested in first? Character or doctrine? Какво се интересува Павел на първо място? Характер или поучение? Character. Характер. Ако характерът е наред, и учението ще ти бъде наред. Ако характерът ти вони, и твоята доктрина ще смърди. Амен. I mean, that's the Bible. Това е Библията. That is reality. И реалността.
you say, I can usually guess what people believe by watching their character. Като гледам хората, обикновено мога да се досетя какво вярват, като гледам характера. Виждам Youth with a Mission да идват. They have a specific character. И те имат специфичен характер. They're meek. Те са кротки. You know what I mean? Разбирате ли? Gentle. Нежни. And you know what? И знаете ли какво? You can guess what they believe. Може да познаеш, да се досетиш какво вярват. Then there's others come in like. Но идват други като ураган. And you know what they believe. И знаете те какво вярват. Amen. Because you see. Защото Павел казва. Attention over your character. Отделя внимание за твоя характер. And. И тогава поучението. Amen. Very important. Много е важно. You see, this is very important. Е много важно да го разберем. You see, I can work with people and аз мога да работя с хората и вие може да работите с хората. Who have differences in doctrine, които имат разлика в доктрината. They have the character of Jesus. Ако имат характера на Исус. Amen. Амин. In other countries, в други страни. I've worked with, you won't believe what I've worked with. Няма да вярвате с какви хора съм работил. Uh-huh. Because of the character. Поради характера. And that's very important. И това е много важно. Alright, and then Paul says this. И Павел казва после. Continue in them, for in doing so you shall both save yourself and those that hear you. Постоянствай в това, защото като правиш това, ще спасиш и себе си и слушателите си. If the word of God is your number one. Ако Божието слово е най-важното нещо в твоя живот. Okay, you will experience salvation. Ти ще преживееш спасение. That does not mean born again. Което не означава новорождение само. You know what salvation is? Нали знаете какво е спасение? Всичко. Тя е една такава събирателна дума. Освобождение. You know, it talks about the area of not just your spirit being born again, but your soul. Говори не само че духът ти ще бъде новороден, но и душата. Uh-huh. And your body, health. И тялото, здраве. And not only will you experience не само ти ще преживееш спасение, but those that hear you will be changed too. Но и тия, които те чуваш, ще бъдат променени. Amen. Isn't that beautiful? Нали е прекрасно? Now this is the first step in preparing a sermon. Това са първите стъпки в подготовката на проповед. I'm sorry, I am not a good Calvinist. Извинявайте, че не съм добрил калвинист. I was trained by Calvinists, and this is how I was trained to prepare a sermon. Бях обучаван от калвинисти и така ме обучаваха да уча да правя проповед. Three points. Три точки. Uh-uh. Не. Character. Характер. That will make a good sermon. Това ще направи добра проповед. Amen. It's not sitting down and writing the sermon. Не да седнеш и да пишеш разни работи. It's getting up and living the sermon. Но да станеш и да живееш проповедта. Amen. You see, and I was taught the other way. Мен не учиха обратно. Sit down. Сядеш. This way. По този начин, по този начин, по този начин. You know, this makes a good sermon, that does. Това прави добра проповед, този начин не. But I've learned something. Но аз научих нещо. Paul teaches a different sermon. Павел проповядва малко по-друга проповед. Get your life together. Управи си живота. Train. Обучавай се. Commit yourself. Отдай себе си. And that will be your sermon. И това ще бъде твоята проповед в бъдеще. Isn't that exciting? Нали е вълнуващо? There's no way to tell someone how to prepare a sermon. Няма как да кажеш на някой да се приготви проповед. Take in the word of God. Освен да приема Божието слово. And grow. И да расте в него. Isn't that something? Нали е нещо? You see, we used to have preaching sessions. Ние имахме сесии за проповядване. And I did not like that. Това не ми харесваше. Because I thought, who are they to judge me? Защото аз си помислих, кои са с теб да ме съдят или па аз да ги съдя? And you're not allowed to say this word and you can say that word. Не ти е позволено да казваш тази дума, а другата можеш да я кажеш. You know, like you're not allowed to say wow when you preach. Не можеш да казваш леле като проповядваш. Honey, if lele gets someone saved, then say it. Ако леле ще спаси някой, кажи я. Amen. You know. What is a sermon? Каква е проповедта? It is an overflow of your personal Това е growth in God. Преливане на твоя личен живот с Бога. Now, if you are preaching the Ако ти проповядваш Евангелието to the parliament, на парламента, maybe you don't want to say lele. Може би не трябва да казваш леле. But if you go to Красна Поляна, Но ако ти еш Красна Поляна, to those barracks over there, по ние бараки, you need more than lele. Трябва повече от леле. Amen. But what is going to get either one of them listening to you? Но кое ще ги накара да се заслушат? The word of God in your heart. Божието слово. Your character. Твоя характер. The word that is living in you. Словото, което живее в тебе. Hallelujah. That's why people came to Jesus. Хората идваха при Исус. Because he is the word. Защото той е словото. He's the living word. Той е живото слово. Амин. И той говори. People said,
И хората казаха, чакай малко, слушай. Той говори с вас. How about Peter? А Петър? Peter, you know, they said, oh, there's that Peter, there's a guy from Galilee. Хората казаха, а, ето го Петър, той от Галилея. Знаете ли кой е? Галилея. Амен. But they knew. Но те знаеха. He doesn't know how to speak well. Той може да не знае как да говори хубаво. But he sure does know how to speak. Обаче знае как да говори. He's been with Jesus. Той е бил с Исус. He had the word in him. Той имал Словото в него. He applied it. Прилагал го е. Hallelujah. Amen. You see, we've got to get that under our belt. Трябва да... To understand it. Да го разберем that това. That is not... Че не е... Facts. Фактите. Mm-mm. Не. It's a life. А живота. It's a relationship. Взаимоотношение. With God. С Бога. Which will overflow. Което ще прилива. Into your public ministry. В твоето обществено служение. Халелуя. Харесваме това. Now we will look at things about speaking. Ние ще разглеждаме такива неща, как да говориме. But you see, you will never learn. Но виждате, никога няма да научите. Fine point. Тия фини неща. Until you are successful here. Докато не сте успешни тук. В личния си растеж. Always be a disciple. Винаги бъди ученик. Always stay in the word. Винаги стой в Словото. To be changed. Да бъдеш променен. To grow. Да растеш. And let that personal и нека това лично време Jesus с Исус be your public ministry. Да бъде общественото ти служение. Be your lesson. Да бъде уроците ти. Да бъде проповедите ти. Амин. И хората ще слушат. Защото ще видят. Той мъж или тази жена говори истината. Много откровен. Има нещо в този човек. Те не ни учат нещо, което вчера са чули. А получават едно взаимоотношение, което имат с Исус. Now we have just a few minutes. Имаме няколко минути преди да спрем. I just want to ask you a few questions. Искам да ви задам няколко. Let it go. Everyone now, put on your thinking hats. Сега сложете си шапките за мислене. We have taught. Ние сме получавали. About the life. За живота. That leads to. Който води. A successful preacher. До успешен проповедник. And that is something which. Sorry. И това е нещо, което извинявайте. I can't give you a shortcut. Но не мога да ви посоча пряка пресечка. Good preachers. Добрите проповедници. Are not born. Не се раждат. They're made. Те се създават. It takes time. И време се изисква. Amen. Now listen. Слушайте. If we were to just think. Ако ние трябва да помислим. About what made Jesus. Кое направи Исус? A good teacher or preacher. Добър учител или проповедник? What would you say? Какво бихте вие казали? Because I think he's the greatest. Аз си мисля, че той е най-великият. Jesus helped me get a degree in education. Исус ми помогна да се взема степен в образованието. I learned from him. И от него съм се учил. How to teach. Как да учавам. And you know what? И знаете ли какво? God made us. Бог ни направи. He should know how to teach us. Така че той знае как да ни научи. Amen. But you see, in learning how to teach or preach, но като се учим как да проповядваме или получаваме, ще се научите from God. Само от Бога. And there are many things и има много неща, which we can learn from, които, от които може да се учим. Ministry, за детско служение, for any kind of teaching, за каквото и да е получение, for street ministry, за улично служение. Исус вършеше всичко. And he had specific style. И Той имаше конкретен стил. Think now. Да помислим сега. Let's brainstorm. Нека just make some general observations. Да направим някои общи заключения. Изводи, you and me, които ще ни помогнат да станем добри проповедници и учители. Искам да стана още по-добър. Yeah. Да. I think every person. Мисля, че всеки човек not only has to watch their life. Трябва не само да гледа живота им и доктрината, but the way they present. Но и начина по който те представят на другите. Всеки ден казвам, Господи, искам да бъда по-добър учител. Искам да бъда по-добър проповедник. Не съм доволен. Amen. And you have to have that same attitude. И вие трябва да имате такова отношение. Останата част от живота си. Не само характера ви да стане близо до Исус. Не само учението се изравни с Него. Но и начинът на представяне. Да бъде като Исус. Не Шамбак. А Исус. Не Йонги Чо. Исус. Той е нашия пример. It was funny. I felt so happy yesterday. Беше смешно.
вчера толкова смешно. Се почувствах тия братя от Норвегия. The new one who just came. Новия, който дойде тук. Where are you from? Откъде си, питам? Казах от Америка. He said, you are? Айде, де. He said, you don't talk like Americans. Ако ти не говориш като американците. They have a special way to preach. Те имат специален начин да проповядват. I said, oh really? Казах, така ли? I don't preach like that. Аз не проповядвам ли като тях? Амен. Because he's, America's not our example. Благодаря на Бога за някои жени, които получават и проповядват. Но ако бихте седнали с нея, тя ще ви каже какво е нейното служение. И неговото име е Кит. И без нея аз не мога да го направя. Амен. Not all wives. Не всички жени. Will be that way. Many wives will be preachers. Много жени ще бъдат проповеднички. Ще стигнем до това по-късно. But you see, the wife. Но жената is very, very important. Е много, много важна. And the husbands. И съпрузите have to realize that. Трябва да разберат това. And the wives have to realize that. И жените трябва да разберат това. Amen. See, we're one flesh. Ние сме една плът. And I like what it says here. И ми харесва какво се казва тук. Look at the reward. Вижте наградата. It says in verse 27. Казва се в 27 стих. 28, извинявайте. Her children rise up and bless her. Чудата и стават и уважават. Her husband praises her. И мъжът я хвали. You see that? Виждате ли това? Look at the reward. Вижте наградата. In verse 31. В 31 стих. Her works praise her in the gate. И делата я хвалят с портите. You know what the gates were? Знаете ли какво бяха портите? The city council. Това е съвета на града, да. Her husband is known even in the highest places of government. Нейният съпруг е познат дори в най-високите места в правителството. Because of her. Поради нея. Oh, hallelujah. Isn't that exciting? Не е ли вълнуващо това? I think so. Аз мисля така. Women have a big role. Жените имат голяма роля. Amen. I'm speaking like this because many women. Аз говоря така, защото много жени get married, се омъжват and many years have children, и много години имат деца and they feel like they have nothing to give. И се чувстват като че ли нищо не могат да дадат. I have good news. Аз имам добра вест. You have everything to give. Вие имате всичко да дадете. Raise those children. Отгледайте тези деца да бъдат най-силните духовни терористи в нацията. Вие имате библейско училище във вашата къща. И вашия съпруг чрез вашето служение през тези години, които вие сте гледали като робство, вашия съпруг също в неговото служение е силен поради вас. Това е вълнуващо. Това не е време, към което трябва да гледате надолу. А това е време, в което да се радвате. Християнското семейство е най-силната институция на света. Когато е в съгласие с Божието Слово. Амен. Алелуя. Сега ще ви дам няколко точки за жените, както направих за мъжете миналата седмица. Сега мъжете може да се вълнуват. Амен. Are you ready? Готови ли сте? Alright, here we go. Почваме. Write quickly. Пишете бързо. Practical things based on the word. Практически неща, основани на Словото. Here we go. Почваме. Ready, wives? Готови ли сте, жените? Home, когато съпруга ви си дойде вкъщи, greet him at the door. Поздравявайте го на вратата. Not with complaints, toilet broken. Не с оплаквания, туалетната счупена и такива раз. Greet him with a hug, a smile, a kiss. Поздравявайте го с прегръдка, с усмивка, с целувка. Amen.
По-късно му кажете, че е щупена туалетата след вечерята. Той ще разбере. Второ. Нека вашия съпруг да знае, че вие обичате да бъдете с него. Понякога, след като бяхме женени, е много лесно да покажем това, че предпочитам да правя нещо друго. Трето. Бъдете готови да говорите за безпокойствата на вашия съпруг. Кой е вашия най-добър приятел, съпрузи? Не казвайте кучето. Кой е най-добрият ви приятел? Вашата жена. Жени? Чухте ли това? Най-добрият приятел на вашия съпруг сте вие. И той има нужда от вас. Поддържайте го, подкрепяйте го. И работете в сътрудничество. Ами четвърти. Или пети, шести. Как искате вие? Аз имам много. И вие ще имате повече, а? Support and cooperate. Поддържайте го и сътрудничат. With enthusiasm. С ентусиазъм. Амен. You say, what enthusiasm? Вие си мислите, какво е ентусиазъм? It comes from the Greek word. Идва от гръцката дума. And. Theos. Theos. What's N mean? Какво значи N? In. В. What's Theos? Какво значи Theos? God. Бог. Are you in God? Вие в Бога ли сте? Then you should be in too. Това значи, трябва да сте ентусиазирани. Amen. Hallelujah. Enthusiasm means to be in God. Ентусиазиран значи да бъдеш в Бога. You're in God, you'll be in too. А ако вие сте в Бога, всички ще бъдете ентусиасти. Okay. Express your love. Изразявайте любовта си in word. С думи. Mm-hmm. Amen. Next one. Следващото. Let him know how much you appreciate him. Казвайте му колко много го оценявате. Alright. Especially things that, you know, you take for granted. Особено неща, които вие мислите, че са провали. You know, like every day fixing the toilet. Като, например, всеки ден трябва да се поправя туалетната. Кажете му, ти си най-добрият поправач на туалетни в целия свят. Ей, не, аз знам това. По-добре, отколко да живееш в Виетнам. Нямам такива проблеми там. Следващото. When he play with him, you know, tennis, golf, game, whatever. Играйте нещо с него, тенис, голф, ако обича той да прави нещо, правете го с него. You know, sport. Спорта. I mean, you know, with спортните игри в баланс. Are good for your health. Са добре за вашето здраве. Amen. Okay, so don't think sports is wrong. Така че не мислете, че спортуването е грешно. Не хора да практикувам тия демонични спортове. Yeah. Or don't box with your wife. Или не боксирайте с съпругата. Съпругата на кога? Не, майки, баща на приятел ми. Да? Главата не е майка. С ръкавици. Тя почти го уби. Тя бе 150 кила. Така че бъдете внимателни, мъже. Кои спортове ще играете? Следващото. Когато... You like that? Хареса ми това.
Не си правиш нещо. It's true. Това е истина. Hallelujah. All right, when your husband has devotion, когато вашия съпруг има почвата. Не, он това време с Бога. А, времето с Бога, да, когато той се отдава на Бог. Четири на Библия. Be enthused about. Бъдете ентусиазирани за това. И бъдете заедно с него. Tell him what's the best time. Кажете му кое е най-доброто време. Amen. Whatever your job is, women in the house, whatever your responsibility is. Каквато и да ви е работата вкъщи, каквато е вашата отговорност. Structure your time. Подредете си времето. And do your thing as best as you can. И си вършете работата колкото се може по-добре. Okay. Next one. Следващото. Ask for his advice. Питайте неговия съвет. Искайте му съвет. Just like he should ask you, you should ask him. Както той трябва да ви пита, така и вие трябва да го питате. Amen. Girls, get ready. Next one. Следващото. Ask forgiveness. Искайте прошка. And say, I'm sorry. И казвайте съжалявам. When you're wrong. Когато грешите. And I'm willing to change. И аз съм готова да се променя. And then after, и след това, change. Променете се. Амен. Говорите с разни думи, а? Alright. When your husband makes a decision, когато съпруга ви вземе решение, support him with all your heart. Поддържайте го с цялото си сърце. Okay. Много важно. When he's wrong, когато той греши, when you think he's wrong, или когато вие мислите, че той греши, with much love and respect, give him your ideas. С много любов и уважение му кажете вашето мнение. Do it when you're in a good mood and when he's in a good mood. Правете го, когато вие сте в добро настроение, когато и той е в добро настроение. Амен. We'll have basketball. Или ще има баскетбол. Или бокс. Може би бокс. All right, next one. Следващото. Try to complete him, not compete with him. Опитайте се да го допълвате, а не да се биете с него. Okay. Да, да не се съревновават. Complete. Да го допълвате. Don't compete. Не се съревновавайте. Next one. Следващото. Be honest. Бъдете честни. I love the next one. Следващото ми харесва. Don't nag. Не се... не натяквайте. Why does always say this? Извините, винаги казва това. He doesn't listen to me. Той не ме слуша. And how does he say, she never shuts up. И, а пък се прави се казва, тя пък никога не мълква. So, husband, така че съпрузи, listen, слушайте, wives, жени, don't не дайте да натяквате. Amen. It's so easy. Толкова е лесно. If we both do our job. Ако всеки от нас си върши нашата си част. Amen. Okay. Tell your husband. Кажете на съпруга си. Especially when he's been gone for a long period of time. Особено когато е бил за дълго време отсъствал. How much you miss him? Колко много ви е липсвал. Speak in his faith if you have to. Говорете с вяра, ако трябва. Don't lie. Не дайте да лъжите. Бъдете добри. When he talks, когато той говори, give him your full attention. Отдавайте му цялото си внимание. Amen. Tell other people, казвайте на други хора, what a good husband he is. Какъв добър съпруг е той. Brag about. Хвалете се с него. Just like he should about you. Както той би трябвало с вас. Amen. Не. Той казва, не. Okay. All right. Do it in faith. Правете го с вяра. Amen. Just read everybody Proverbs 31. Всеки да прочете притчи 31. Той да каже, това е моята християнска съпруга. Amen. Hallelujah. Wives. Жени. Now this is not that much of a big problem. Това не е чак толкова голям проблем. It's usually a bigger problem with men after they're married.
това е обикновено по-голям проблем с мъжете. But keep yourself attractive and clean. Но пазете се привлекателни и чисти. Okay. Keep yourself attractive and clean. Дръжте себе си привлекателни и чисти. Okay. Don't go overboard. Не прекалявайте. But, you know, within reason. Но. Okay, next one. Следващо. If you are taking care of the finances, ако вие се грижите за финансите, thank God my wife does, because I wouldn't know what to do. Което благодаря на Бога, че моята съпруга върши, защото иначе не знам какво да правя. Хората ми дават пари, аз веднага давам на някой друг. Но ако се грижите за парите и съпруга ви даде бюджет, какво трябва да харчите за всеки месец? Тогава вмествайте се в този бюджет. See, my wife and I, we sit down, we talk. Жена ми и аз сядаме и говорим. How much money we have. Колко пари имаме. How much we are going to spend for food. Колко ще изхарчим за храна. How much we tithe, how much we give. Колко ще даваме десятък, 10%. You know, we talk about every stotinki. И говорим за всяка стотинка. Amen. So she's clear and I'm clear. Така че тя е наясна и аз съм наясна. And I don't worry about money at all. И аз не се притеснявам за парите и защо. Okay, so when they're taking care of money, make sure you talk to your husband clearly, how he wants it spent and how you want it spent. Така че, като ако вие отговаряте за парите жените, говорете с съпрузите си, как искате да ги изхарчите и всичко да бъде ясно. Next one. Следващото. Be satisfied. Бъдете задоволени. With your living situation. С ситуацията, в която живеете. Okay. Доволни. We can believe God together. Ние можем да вярваме на Бога заедно. For better living situation. За по-добра ситуация за живот. But see, sometimes, но понякога, especially in the beginning of your marriage, особено в началото на вашия брак, beginning of your life, началото на вашия живот, your living is not so good. Вашето съвместно съществуване, вашия живот не е толкова добър. And the last thing your husband wants to hear, и последното нещо, което иска вашия съпруг да чуе, е всичко, което вие искате, and he knows he can't do it. И той знае, че не може да го направи. How do we inherit the promises of God? Как наследяваме обещанията от Бога? Faith, с вяра and и patience. И търпение. Yeah. You know, there's one thing good about my wife. She's not his. Има нещо много добро за моята съпруга. All of the hell we live in. И в най-големия ад, да сме живяли, she never complained. Тя никога не се оплаква. Не е ли това нещо? She cried a lot. Тя много плачеше. A lot. Много. And I cried a lot. И аз много плаках. She never said, но никога не каза. Keith, can we, you know, whatever. Може ли? Because she knew it wasn't up to me. Защото тя знаеше, че не зависи от мене. We both put our faith in God. И двамата сложихме вярата си в Бога. We both saw his kingdom first. И двамата търсихме първо царството му. What we have now is the best we've ever had on the mission field. И това, което имаме сега, е най-доброто, което сме имали някога на мисионерското поле. Not much. Не е много. But she's a good wife. И тя е добра съпруга. Washing in rivers. Пряла и се къпала в реки. Washing with a cup. И се поливала с чаша. Yeah. Като. We went through a lot of hell. Минахме през много труди. But she always was, you know, when she finished crying. Но тя винаги беше. Винаги след като свършила да плаче, беше насърчена. И ние знаехме, че трябва да продължим да слагаме вярата си в Бога. Amen. And see, that gave me peace. И това даде на мене мир. I knew it was difficult. Защото аз знаех, че е трудно. And I knew it was difficult for her. И знаех, че е трудно и за нея. But she never said, но никога не каза. Oh, let's just go home, buy a house and buy a car. О, нека да си отидем вкъщи и си купим една къща и една кола. She just said, oh, God, give me grace. И тя просто каже, Господи, дай им благодат. Amen. So wives, whatever you need. Така че жени, каквото и да имате нужда, кой е източника на вас и на вашия съпруг? Служете вярата си в него. И не се оплаквайте за ниския стандарт на живота.
накарате вярата ви да действа. Amen. And that brings a lot of peace for your husband. И това носи много мир за вашия съпруг. You know what? Защото знаете ли какво? No, нито един съпруг не иска неговото семейство да живее всички тези трудности. То е болезнено. Да гледаш как жена ви пере в река. Разбирате ли за какво говоря? Но тя беше достатъчно добра, да не се оплаква. Това е важно. Друго. Don't make comments. Не правете забележки. You know what nostalgia means? Leave your phone. Nostalgia. Носталгия ли? Don't make nostalgic comments about your father. Не правете носталгични забележки за вашия баща. How he used to provide. Как той е снабдявал. How great he was. И колко голям е бил той, велик е бил той. Your father's a better husband than you. И как вашия баща е бил по-добър съпруг от вашия съпруг. Амен. And husband, и съпрузи. Don't always talk about how good your mother cooks. Не говорете винаги за това колко хубаво е готвила майка ви. You know what I'm talking about? Знаете ли за какво говоря? Tell your wife, кажете на съпругата си. The food's getting really better. Храната наистина става по-добра. Амен. Or you cook if there's a problem. Или вие гответе, ако има проблем. Amen. All right. Well, you don't have to. Don't bring up mommy and daddy. Не говорете за мама и татко. Oh, brother. You're going to have problems. Или ще имате проблеми. And the last one. И последното. Refuse to disagree. Отказвайте да не се съгласявате. In the presence of others. В присъствието на други. Amen. That's not very good. Това не е много хубаво. Don't disagree with your husband, just like he shouldn't disagree with you. Не дайте да бъдете несъгласни с съпруга си, както и той не трябва да го прави. В присъствието на други. Especially in front of your children. Особено в присъствието на вашите деца. You know why? Знаете ли защо? Children get nervous when mommy and daddy disagree. Децата се притесняват, стават нервни, когато майка и баща не са съгласни. Amen. But also it's not good at all. Но също не е добре изобщо. Go in a private place. Отидете на частно такова място. Put the boxing gloves on. Сложете си ръкавиците за бокс. No. Go to a private place. Отидете на такова място, където няма никой друг. And talk it out. И говорете. Now, as we sum up the last bit, когато обобщим последното, да ви дам едни основни принципи, където браковете се разрушават. Помнете си, че казах, дадах ви 5 области. Кои бяха те? Първо, общуване. Communication breaks down, what happens? Когато се наруши общуването, какво става? Да, имате. Това е повторен. Да. What's number two? Кое е второ? Finances, remember that? Финансите, спомните ли си това? Remember that? Okay, what else? Какво друго? А? Децата, okay, what else? Какво друго? Responsibility. Отговорностите. What else? Какво друго? А? Какво беше? Not leaving, okay. Alright, now, we have discussed communication. Ние говорихме за общуването. We have discussed responsibility. Говорихме за отговорностите. I gave you a list, all of responsibilities. Дадах ви един списък за всички отговорности. Съпругите и съпрузите, говорихте ли за това? Всичко наредено ли е сега? Горе, долу, горе. Горе. Now, let me give you some review.
Ще ви дам малко, ще припомня. Because next time we come back, we're going to talk about some more things. Защото следващия път, като се върнем на това, ще говорим за повече неща. Next time we're going to come back, we're going to talk about the other two things that destroy marriage. Следващия път ще говорим за другите две неща, които съсипват брака. We're going to talk about the sexual relationship. Ще говорим за сексуалните взаимоотношения. And children. И децата. Amen. One leads to the other. Едното води към другото. And if they're not in God's order, и ако те не са по Божия план, ред, това ще съсипе брака ви. Amen. All right, here we go. Почваме. Marriage comes from wrong understandings of marriage. Number one. Първо, брачните проблеми идват от погрешно разбиране за брака. Right. Number two. Второ. Трябва да се научите бързо да пишете, ще се научите на китайски. Второ. Selfish attitudes and actions. Егоистични отношения и действия. Next one. Следващото. Failure to know how. Пропадане да разберем как. And unwillingness. И нежелание. Просто незнание. И нежелание. To make and keep commitments to God and to one's spouse. Да правиме, да обещаваме, да си държим на обещанията пред другите и пред Бога. Okay. Commitments. You know commitments? Обещания. Commit. I'm committed. Себе отдаване на Бога и на послуга. Кога липсва на незнание и нежелание да си държиш на обещанията. Да се отдава себе си на Бога или на другите. Okay? That's very important. What is marriage? Какво е брака? That's right. And if you don't know what that is, or if you don't care what it is, then your marriage is going to be destroyed. И ако не знаете какво е завета или ако не ви интересува какво е завета, вашия брак ще бъде съсипан. Amen. All right. Now, number one. Първо. Това не беше да записвам. Okay. Number one, just write these down. Първо запишете си. And keep these in mind at all times. И винаги ги помнете. All right. Marriage. Брака. Okay. Was not from man. Не е от човека. It's from God. А от Бога. Amen. All right. Genesis 2. Битие 2. Marriage. Брака was before е бил преди government, правителството and before church. И преди църквата. Therefore, затова marriage бракът is the basic unit in all society. Е основното, основната единица в цялото общество. Amen. Next one. Следващото. Companionship. Приятелство. Marriage was made for companionship. Бракът е направен за приятелство. Okay. Now Christians, listen to the next one. Християни, слушайте следващото. I'm sorry, the last one was Genesis 2 also. Последното също Битие 2. Now, I don't want to sound vulgar, but I want this to be clear. Не искам да звуча грубо, но искам да бъда ясен. Marriage. Бракът includes the sexual relationship. Включва сексуално взаимоотношение. But marriage is not just for sex. Но бракът не е само за секс. Some people think so. Някои хора мислят така. Many Christians. Много християни. Want to get married. Искат да се оженят. Because they don't want to wait. Защото не искат да чакат. And that's not a good motivation. И това не е добър мотив. Sexual relationship is always in marriage. Сексуалното взаимоотношение е винаги в брака. Но докато чакаме Бог да снабди за нашия съпруг или съпруга, ние трябва да победиме похотта. Не е добър мотив да се ожениш, защото не можеш да победиш похотта. Амен. So, marriage is include sex, but not just for that. Така че брака включва секса, но не е само за това. Okay. Next one. Следващото. Marriage. Бракът is a covenant. Е завет. Amen. It's a covenant of companionship.
Така е завет на приятелство или компаньонство. Okay, Malachi 2:14. Малакия 2:14. Right. Okay. This covenant. Този завет. We leave the parents. Напускаме родителите си. Genesis 2:24. Битие 2:24.